Здравейте хора, аз съм Виктор, това е Мариан. Марио, кажи здрасти. Хай, здрасти! Днеска ще играем Дорс и ще се пробваме да отидем до врата 100, защото ние сме два глупака. И едва... Между другото, аз съм я бил Дорсъм, обаче сега я ревортнаха, обаче пак се пробваме да я победим. Да, добре, и без да говориме такива неща, И тиктока ви без ще е да в... губим време, нека да започнем. Тиктока ще ми е в описанието и нека започваме. И тук сега започваме и това ми е първото видео, което правя с едитове и такива неща, така че моля ви, ако някой гледа изобщо това видео, защото не знам защо и изобщо Да. и да го гледат, моля абонирайте се, лайкнете Мгм. и ми кажете съвети Напишете за... ли коментар. Да, за да го пъшне. Между другото, хора, напишете коментар дали ви харесва играта, в смисъл забавно си, е, ако знаеш как се играе. Иначе си е да, лесна и изи. да, той си е лесна. Аз си чейса преди не може да го правя и сега го направя за 30 секунди. Лесно е. Да, да, също иначе как да си е много готина и страшна. Мгм. Не е баш толкова страшно. И ето хора, като стигнете 10-та врата, тогава почват нещата да се случват. Какво имаш предвид? Да, ръш, сик, аз па сик. Сик още не. Да, Сик на 300. Чакай, стой. Окей. да. Помислих си, че има дупа. Чакай. Окей. Хора, между другото, забравихме да кажем, трябва, не знам дали ако искате да вземем пари, защото пак ни трябва нещо, той намери кендъл, това е перфектно, това ни помага. Трябва ти Знаем 10 къде си 000. добищата идват. И Марио, да знаеш, в България не можеш още да взимаш от YouTube. О, окей, Опа! хора, както можете да видите, това е ръш. Да, това си го знаете, защото тази игра излезна от някъде 2 години. Опа! Играта си е популярна. И... Поглъщ... Опечета. Майко, добре. И сега просто ще кътнем, когато е сик чейса. Къде ще ни гони Сика? Да, мисля, че тука, защото няма никакви очи, и хора. Да, ето. От тъмницата ще ни гони. Ето е само малко тъмница тук са. Ето, видя ли? О, майко. Попвам витамини! Успяхме! Let's go, хора! Марио, и ти успя! Окей, хора, Мани! както видяхте, ние успяхме да избягахме от СИК. Някак си. Защото аз за малко не успях, аз за малко щех да врътна още едно кръгче. Както миналия път направих. Марио, помниш ли го? Окей, хора, почти сме при фигър. Фигурата, да. Мразя фигурата. Отиди Да. дръпни, аз ще съм тука. И хора ще кътнеме, когато сме при кода, защото фигурата аз я мразя. И ето хора, вече сме на фигурата. Трудно, защото това съм го бил само един път. И малко. What the fuck are you do? Кой е? Мали то как ще опитва. И ще кътнем когато... Окей, най-накрая ще успеем 5, 8, 4, какво са? 7 и... 4. Чакай, какво това? Май, чакай, стой, май го бърках нещо. Не, нещо съм го бъркал. Квадрат е... Не съм. Добре, чакай, стой тук. Добре са, бързо. 5, 8... Стиските палци, хора! Дайте един лайк! 7, 4... По-бързо, Боги! Yes! Давайте! Let's go!
беше това? Не знам, това беше като сик. Не, това беше като някаква луна, бат сме се. Е, да. Джеф! Защо Джеф! не правиш нищо? А, ето бе. Трябваше ни Виж, скелетен. че дори локнаха. Абе, какво ще... О. Яса. Здравей. Ой! Ой, Stay away. stay 16, dude, freaky stop. Не бе! Той няма ли пак фигура? Стой, не го бъде, не го Има бъде, дай ми го! Има пак фигура! Не дей! Да, просто ми го дай. Как? Просто го дай ми го. Добре, айде. Не искам да стане, искам просто да видим, искам да запомня какво ще стане. Чао, Джеф. И сега ще отидеме при Сик Чейса. Now. Айде, сега имаме дуп врата и не знаем какво е. Марио е тук, ще се жертва да видим какво ще стане. Марио! Внимавай! Let's go! Let's go! Записваш ли? Да, записах това. Хора, да знаете, тук що този часовник е полезен, защото мога да го дистрактвам в игра към стотната врата, хора. То като е стопната врата. Е, да, тук сега ще добавя и той. Какво ще стане, ако пусна часовника към ръж? Не бе, не дей. Пробвах се един път и изяде часовника. Къде си, Мариане? Ето, не бой да си има часовника още. Окей. О, божичко! Добре. О. Сега тук не е ли Сик Чейса пак? Не, то беше някъде към Не. 80-та. И хора, ако ви харесва видеото до сега, чакай, тук няма нищо. О, не, това вече е най-мразещото нещо. Боки, that's bad. Къде? Изследваме. We have to go to find the lever. Да, сапа адски лош. Защото и Скрич може да се покаже на всеки. Видях го! Well, Стой, ще отида да го взема. окей, ти го Направих го, да. Чакай, стой, че тук Скрич може да се покаже. Ето. Опа, на грешната страна отидох. Нищо не виждам, бат. Пускам ти часовника, за да ме чуеш. Не, ти вече си тук. Какво става, бе? Ето, спри, бе. Най-накрая светлина, хора. Да. Какъв късмет имахме? What the fuck? Какво е станало тука? Не знам. Сигурно е от тъпо чудовище. Не стига, бе! Добре, спри. What the... Що? Ето. Най-накрая. Не, тук е лала, тук има безплатен чест. Yes! Локпик, 2 локпика! Бате, тук има много злато, да знаеш, тук проверявай, тук само лютвай. Охо! Ние ставам богати, бе! Ето врата, бе, ступид. Тук ставам богат. И ще имам... Искам, тук лицето. Казваш. Няма нищо. Стой, ще отида тук. Къде си? Изчакай. Марио, къде си? Ти при вратата ли си? Чест! Да, знам. Пускам ти часовника. Да ме чуеш, ти си тук. Да, айде. 70-та врата. Ко? 70. Тук пък какво е станало? Ние правим... Хора, и да знаете, ние правихме първи... 71-та врата. Не, почва си Чейса. Той е по-малък. Той е по-добре. Стой, отивай се криеш. Майко! Ти си легенда. Той е 10 минути. Нищо.
Айде хора, втора Сик Чейс. Втория Сик Чейс. Той е по-малък, да знаеш, Марио. Аз един път бях тук. По-малък. Ме е малко по-труден. Знам. О, аз се пребах. Хора, аз съм сготвен. Е 100 път по-добре. Yes. Става по-добре за сега, хора. О-о. Окей, ще. Ма, ще ме хване. Марио, аз малко направих обиколки ненужни. 84-та врата сме хора. Добре, аз и... Марио, тук е много гъмно. Внимавай, Знам. тут някъде може да дойде. Добре сме. Какво? То хол даже не се и показа, ние даже не го и сървайвахме, какво? Бадо, аз треперех, мислех, че ще сме сготвени, бате, ние не го сготвихме. Фък. Айде, слагай го де. Окей, хора, продължаваме. Почти сме на 100-та врата, хора. Да. Хора, ние сме... Не, Алекс, аз па Алекс. Маро, остави. Дай това го видиме, те го реворкнаха. Да, спомна, беше адски малко. Е, тук някъде си го... Глед, какво е? Да, е, тук ще сложа снимка някъде. И да, хайде. Ще ви видя, когато е при фигурата пак. И хора, не успяхме, за жалост. И това ще е видеото. Да, ще спектейтваме сега Марио. Мариан, много съжалявам, хора, не съм... Какво? Не, тук няма. Много съжалявам, хора, но аз много не съм добър на играта. Просто я влезна в шкафа през гърба му. You cannot revive past this point. Добре, защото аз даже не мога да се ревайвна. Нямам никакви ревайвове и плюс... Тихо, стой. Какво бе? I'm trying to focus. Окей. Няма, давай. Просто давай! Айде, че това видео адски дълго. Една плюнка съм. О, бат, ти си сгод. Глей надолу и давай. Давай, просто давай. 98 врата сме, хора. Марио, после... Пак! Не! Тома, щях да кажа, че ще го пратим после на Гошо. Не! Стой, мога ли да се ревайвна? Не можеш, you cannot revive. Не! И това ще е, хора, за това видео. Дано да сте го харесвали. Ако сте го харесвали, лайкнете, абонирайте се за канала. Това адски ще им помогне. И да ми дадете съвети за едитване, защото аз съм абсолютен нуб. И peace!